Здравейте, радвам се да ви видя в моя канал и днес обещавам да ви представя вълнуващи факти за българските евреи. През 1943 година Адолф Хитлер очаква една малка държава да му предаде десетки хиляди евреи. Но планът се проваля и причината е изненадваща. Нацистка Германия изпраща специален офицер от СЛС, Теодор Данекер. Неговата задача е да организира депортацията на 20 000 евреи от България. Подготвят се списъци, влакове и маршрути. Но информацията достига до българския парламент. Политикът Димитър Пешев научава за предстоящите арести. Той организира подписка сред депутати срещу депортацията. В същото време Българската православна църква също реагира. Митрополитите Стефан Превети Български и Кирил Български публично се противопоставят на депортацията. Царят на България Борис III избира дипломатическа стратегия. Той не отказва директно на Германия. Вместо това започва да забавя и променя плановете. В крайна сметка депортацията от старите граници на България е спряна. Повече от 48 000 евреи остават живи. Но историята има и трагична страна. Евреи от Беломорска Тракия и Македония са депортирани към лагера Треблинка. Историята на България през войната е сложна, но тя показва, че дори в най-тъмните времена някои хора избират да се противопоставят. Абонирайте се за канала ми и напишете в коментарите дали сте чували нещо от своите прародители относно този случай.